Аз имах възможността да работя с Румяна върху всички нейни песни и албуми, с които тя стана известна и стана това, което хората познават. Обаче това, което искам да кажа и за мен е най-интересно, когато за първи път започнахме да записваме, аз изпълням това, което ми направи впечатление беше. Тя беше тази певица, която можеше да промени българския поп-фолк и въобще българската музика. И правеше впечатление това, че изработваше в подробности детайлите в една песен. Примерно отделяше 4-5 дни само за някакви малки подробности, които много други хора няма въобще да забележат или да обърнат внимание. И беше много взискателна към себе си. Разбира се, тя беше изключително талантлива и този талант много й помагаше в работата. Появата на Румяна като певица, като звезда в българската съвременна популярна музика съвпадна с момента, в който вкусовете на хората и може би времето беше готово да възприеме нейната поява. Тъй като преди това също правехме опити с други певици да наложиме подобен стил, подобно виждане, но все още не се получаваше при нея. Очевидно съвпаднаха всички тези фактори и това допълнително изигра роля. Имаше някакъв особен чар и мисля, че за това повече може да се съди по реакцията на публиката. Имал съм възможност да наблюдавам публиката как реагира не само на изпяването на песните, просто на самата поява на Румяна. Истинската жена. Красива, нежна, много женствена. Има ли нещо, което се промени в музиката заради Румяна или? Румяна за времето, което успя да бъде на сцената, на голямата сцена, показва на всички, които я слушаха и я обичаха, че и тя ги обича. И точно поради тази причина не може тя да не е променила нещо в тази музика. Тя беше една от пионерките на този стил музика, поп-фолка, и може би едно емблематично име вече в поп-фолка. Не е случайно хората я наричат незабравимата Румяна. Я наричат за това, защото тя наистина не може да се забрави, при положение, че когато излезнеше на сцената, даваше на хората нещо, което им липсваше, чрез музиката и чрез нейното излъчване. Първото и основно нещо, което аз мисля, че тя внесе в музиката, говориме за поп-фолка, разбира се, беше този професионализъм в работата. Защото много от записите, които се правеха преди това, бяха плод на случайности. Докато работата с нея вече започнахме много по-внимателно да оглеждаме всяка песен. Подбора на песента, аранжимента, изпяването, микса, всички фактори, които правят една песен ефектно звучаща и песен, която може да бъде харесана от много хора. Особено това нещо вече се разви и в най-голяма степен се прояви в албума Вечната обич. Хората, които са оставили следа в сърцата на останалите, винаги има място за един такъв паметник, но за мен най-големия паметник за нея си остават песните, които тя направи.